Аз съм Беги... Здравейте хора, аз съм Беги Дринк Николов и да започваме. Така. Първата звездичка. За малко. Нещо хора, губим равновесие. Ето. Справям се. Ей! Ден. И вземах и тази звезда. Диди. Вземах хора. Така. И тази звездата отгоре. Сега ще я взема. За малко. И вземах я. За малко хора, за малко. Брутално бех да се смажа. Хора, мислям да го удължавам това клипче, но искам да ви кажа нещо, че ще стримвам и на около след 2 там часа. Ще стримвам на Небилиус, на всякакви игри на Небилиус, тази и много други. Майнкрафт. Ще подсъкаме малко, ако може, ако видиме, ако ни стигне на времето и така хора. Така. Така. Диви как брутално бех да падна хора, видяхте ли? Но имам 24 звезди и това е много добре и така хора. Бом! Ей!
Ох, за малко. Хора, взимам тази звезда и мислям да приключвам за този епизод. И това ще е. Така, хора, дано да ви е харесало. Аз бях тук с вас и вие с мен и чао!